Произвеждаме работния гащеризон с метални ципове от здрав дънков плат със състав 100% памук или 98% памук и 2% еластан. Предлагаме както неватирани модели, така и ватирани с 120 грамова лека капитонирана вата, която топли много, но не запарва неприятно тялото. Гащеризонът има регулируеми през рамки с здрави катарами, осигуряващи допълнителен комфорт при работа, както и джоб на платката с метален цип, в който джоб можете да поставите вашия телефон, портмоне или други важни вещи. Закопчаването е с метален цип, а двата предни външни джоба осигуряват гъвкавост и удобство. Гащеризонът разполага с практичен ляв работен джоб с метален цип за поставяне на различни предмети, както и с десен двоен инструментален джоб за вашите работни инструменти. Дънковият работен гащеризон на фирма Мечтая има още два задни джоба и ластик на талията.